Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Дарина Гаджурова и имам предложение за вас. То е да бъдете наши зрители днес, защото предстои да станете свидетели на гостуването на нашия екип в Горно Оряховското село Писарево. Миналата седмица излъчихме само половината от заснетото видео в самото село. Сега предстои да видите втората част. Припомням, нашите любезни домакини там са представители на групата за изворен фолклор при клуб на пенсионера Янтра 96 с художествен ръководител Петър Георгиев. И така, бъдете наши зрители в следващия един час. Ще видите, уважаеми зрители, как тук в село Писарово готвят яйца с лук. Да. Нали така? Да, да. Как се казвате вие? Аз се казвам Николинка Велчева. От Писарево съм родом и в Писарево сега, за сега живея. Любопитно е да научим тази рецепт. От кого я знаете? От кога датира? От на свикърва ми, от свикърва и съм. От бабата съм я научила. Тя там има насреща. Она е баба, тя много я готвиши, в същия ги вече готвиши. То тогава са по-големи били и семействата, така и за готвиши я често. От нея видя свикърва ми, след това и не е готвила много вече. Това е ежедневно ястие, да, не е празнично? Да. Не е празнично ястие. Лук, задушава се така лука, нали, и след яйчецата, ние който яйца е така. Яйца и лук е имало в изобилие, да, предполагам, както и сега. Село, да, и сега го има. Ами, тъй. Какви продукти включва, освен вече споменатите? Яйцата, като подправки, черен пипер и чер пипер. Това е всичко. Да, това е. Нека да кажем няколко думи за този съд. Този съд е от много години. Тъс баба го и ползвала много години и аз го сварих. Малко го ползвах, свикърва ми така, печахме за сбора зели вътре в пища, така други работи сме пекли, тикви. Сега се пази като реликва, да, тук, да започваме с готвенето. Да, почваме, нарязваме най-напред лука. Като количество е много, вижда се и да, в купата има. Друго няма, той е подложка така на яйцата, и тя, като се изпържи да се запече, остава и по-малко, не е толкова много. Колко е, около килограм? Ами килограм. Килограм и горня, и горница може да има, може би. И... Гледате ли се в днешно време по, градина, по градините, да, зеленчуци? Да. Зеленчуци имам и от всички. Доматите, чушки, лук си съдим. Всякакви зеленчуци съдим. Даже и животни си гледаме, скъд сме на село, да си намираме работа. Храним си пиленца, прасенца. Много от горнооряховските и лясковските села са градинарски села, да, така наречени, да, от времето. Тук, да, така ли е било? Така беше. Моя баща е бил голям градинарин. Свекъра ми беше голям градинарин. Са ходили много по пазари. По чужбините, да, зазалили са? По чужбина, да. Баща ми, свекъра ми и този дядо Велчо, дядо му на моя мъж, той е бил газда в Румъния много години. Свекъра ми е там като продавач бил. И са живели много години там. Какво означава газда? Ами той е ръководил хората. Вземали от село много мъже и ги е командвал какво да работят. То стоише работи, оно е. И той се занимава с... Той им плаща, той всичко, и зато и са го наричали газда. Той само с това се е занимавал. И сина му бил край него. И зитьовите си даже вземал. Неговите си хора. Да сложим сега и олиосито. Значи като първа стъпка, сега ще, да, се запържва лука. Ще запържва лука. Сложим и малко солчица. Ръка, че да не взема много с лъжицата. Какво има да се добави още? Да се добави малко водичка, ще сложа, да се задуши. Маличко. Работата по приготвянето на яйцата продължава. На какъв етап сме в момента? Ами, лука се и задушил вече, запържил се и ще сложим сега малко чер пиперец. И след... На око. На око, да. След това ще сложим и червен пиперец. Да.
след като вече подправките са сложени, да. Какво следва? Следва вече да го махнем от котлона и ще го сипим в тозги вече. Как да мъкваме се за тулетка? Това е подложката на ястието. Подложката на ястието е. Лука се задуши. Сега ще го метнем в това, в фурната малко. И тогава ще сложим яйцата. Колко време ще престои във фурната? Ами към 10-15 минути, 20. И ще го извадим и тогава с вече. Ще слагаме яйцата, пък ще чукнем. Докато чакаме да ни кажете какво е за вас народната песен и особено тази от Писарево. Не, от Писарево. Аз пея към хора, към автентичния хор тук в клуба. От как съм почнала в клуба да ходя, постоянно съм пяла и към читалището, след това и към клуба. Какво носи песента? Как я чувствате? Много хубаво са. Така човек се развеселява, отпуска се от ежедневието. Ходим на много места, нашия ръководител ни води, обикаляме България на фестивали, на едно друго. Насякъде сме ходили и пак ще продължаваме да ходим. Много хубаво се представяме и с медали сме си идвали. И той с медали си идвал. Изчакахме колкото е необходимо. Можем да пристъпим към следващия етап от изпълняването на тази рецепта. Да. Нека да видим как изглежда лука. Лука се позапекал. Сега ще го извадим. Така трябва да изглежда. Да. Следва да чупнем яйчицата едно по едно. Ще им направим най-напред така гнезденца с лъжицата, къде ще ги поставим. За да не се разливат. Да, да не се разливат. Вече изглежда и апетитно, да, и красиво. Да, сега следва да... Малко солчица. Отгоре ще ги посипим. Така, защото усолихме яйцата, ма тия, нали, те да са соленички. Сега и малко червен пиперец. Ще им сложим. Пак наново във фурната да се позапика. Обратно във фурната. Да. Уважаеми зрители, предстои да видите завършена рецептата лук с яйца. Нека да ги извадим от фурната, за да видят зрителите. Красиво изглежда. Изглеждат много хубави. Сега да сипим. Така завършва тази рецепта, уважаеми зрители. Благодаря ви за усилията, които положихте и живот и здраве желая на вас. Да. Който ни е гледал, да си ги наготви и да види колко са вкусни. Яйца с лук на фурна. Необходими продукти. Лук 1 кг. Яйца 8 броя. Олио 100 мл. Сол, червен пипер и черен пипер на вкус.
Тръгнала е ганта, жанам да водим за кани. Тръгнала е ганта, жанам да водим за кани. Да водим за кани, жанам на брат Ивана. Да водим за кани, жанам на брат Ивана. Той да иде ганка, всеки я почерпи. Дето и да иде ганка, всеки я почерпи. Всеки я почерпи, жанам по чашка ракика. Всеки я почерпи, жанам по чашка ракика. Рибака черпи, де жана ми тоя почерпи. Рибака черпи, де жана ми тоя почерпи. И тоя почерпи, жанам преча спиратика. И тоя почерпи, жанам преча спиратика. Няма от тук да стана, дойдето не доди. Няма от тук да стана, дойдето не доди. Митю си голаря, жанам брат му тапанаря. Те да ми пошвиря, жанам аз да поиграя. Уважаеми зрители, вие гледате Фолклорна трапеза, аз съм Ариана Нуцова и с колегата Александър Филипов днес сме в Горнооряховското село Писарево. До мен е следващата участничка в предаването. Ще ви помоля да се представите, след това и аз ти. Казвам се Ика Николова, снаха съм в Писарево от 50 години, родена съм в Руаде от Варненския край. Ястието, което ще приготвите, от кой край? Ястието, което ще готвим, е от Варненския край, от Провадия. Какви продукти включва? Включва житен булгур, лук, пилешко месо и вече подправки. Каква е технологията? Какво се прави? Първо се нарязва лука. Това е една доста голяма глава лук. Да, булгура носи лук. Наситно. Наситно да се режи. Любовта ли ви доведе в Писарево? Да. И станаха 50 пълни и първата започнах от миналата година. Сигурна си, че в кухнята на Писарево няма такава гост? Не. 50 години съм тук, никога не съм чувала да готви житен булгур. Това ядене много го готвят на Североизточна България. Може би едно време нямало е толкова много ориз и са ползвали житения булгур. Булгура в миналото се е използвал много, да? Много масово се е използвал. Житения булгур се готви в тенджера, обаче най-добре става в пища. По зборови с агнешко месо. Вие в случая ще използвате пилешко? Пилешко ще използвам, защото ще бъде в тенджера. С
сложихте лук и олио. Лук и олио. На големия котлон. Сега ще запържим лука. Слага се малко червен пипер за вкус. Червен пипер. Булгура не се пържи. Той по някакъв начин подготвен ли? Да, подготвен е. Булгура само се измива. И след червения пипер се слага булгура и се налива водата. На този булгур, на две чаши булгур, се слагат 1:5 или 10 чаши вода. Гореща вода, виждате пред мен. Да, гореща вода се слага, защото винаги яденица се залива с гореща вода. И след като се остави да ври на бавен огън. Винаги яденето, когато е на бавен огън, е винаги по-хубаво. Готов ли е лука? Лука в момента е готов. Вземаме червения пипер. От него колко ще поставим? Червен пипер се слага много малко, за да се зачерви. За вкус. Сега слагаме булгура. При него изчаква ли се? Не. Булгура не се пържи. Просто се обърква. Обърка се и сега се залива с водата. Това е горещата вода, горещата, за която споменахме вода, по-рано. Да. Залива се 1:5. Или 2 чаши булгур, 10 чаши вода. Сега е това и го оставяме да ври на бавен огън. Добре е да ври с подправката. Да, с подправката, с черния пипер. Сега изчакваме до следващия етап, когато ще добавите другите продукти. Да, ще добавим, докато се свари булгура. Да кажем на зрителите колко време е необходимо, за да се свари булгура. Около 30 минути е да се свари булгура. А иначе този булгур, къде го набавихте? Каква е технологията за да се получи? Този булгур се прави, умива се, поисъхва и се мели на камък. Булгура го предоставиха от Силистренско, защото в нашия, тук, Горнооряховски район, булгур няма. От някъде го карат, но основно преди години, едно време да кажем, точно по този начин булгура се е правил и са го ползвали хората. Какво следва сега? Сега ще сложим месото. В случая това месо има предварителна топлинна обработка, сварено да, е. Да, сварено, но това ядени предимно се готви с сурово месо. Нарязва се на дребно, с лука се изпържва, булгура се слага се след това булгура, като булгура никога не се пържи. Червен пипер за вкус, чер пипер и се залива с водата и се оставя да ври на бавен огън. Но в момента понеже е месото сварено, зато го пускаме 10 минути преди свършване. Това е домашно пиле ли? Да, домашно пиле. Как сте го приготвили? В буркани. Консервирате го? Консервирано е в буркани. Колко време може да издържи едно такова месо консервирано? Ами една година. Да изкарате зимата? Да. Просто зимата, да. За
Заедно с месото се слага накрая зелен лук за хубав вкус. Защо накрая? Защото зеления лук е млад и не му трябва много да ври. Следва да добавите и лука. Да. Пресния лук. Става ми да добри яденето. Около 10 минути. 10-15 минути. И друго няма какво да се добави на него. Приятен звук се чува от печката. Вашето ястие къкри. Най-вероятно вече е готово. Вече е готово, но сега трябва ето да го оставим малко да си поеме водата. Булгура да поеме от водата. Да си поеме водата. Ей, това. И след това вече може да се сервира. Може да се сервира, да. Да се консумира яденето. Нека да кажем за този портрет, който стои зад нас. В предварителния разговор споменахте, че е на ваши близки. На този портрет е на свекъра и свекърва ми. Те са лека им пръст, са починали вече. Свекър ми е от тук, а свекърва ми е родом от Козаревец. Какъв момент е запечатан? Този е сватбен портрет от 39-та година. Рисуван от снимка от сватбата. Добре, благодаря ви. На зрителите обещаваме, че след известно време ще видят вече и готовото ястие, завършено и сервирано. Пилешко месо с булгур. Необходими продукти. Пиле 1 брой. Булгур 2 чайни чаши. Лук 1 глава, олио 100 мл, черен пипер на зърна и сол на вкус. Както казва народният израз, пукнили пролет, добре е да се хванем на зелено, защото така в телата ни потича нова свежа кръв. Така ли е? Да, така е. Ето защо гостуването ни в Писарево не може да мине без една рецепта с в случая куприва. Да. Купривата, която е много полезна, особено пролетно време, за възстановяване на организъма. И ще направим журка на куприва, ще приготвя. Защо се казва така? Ами, от едно време така я знам, журка на куприва, баба ми така я е правила и аз така я знам. И така ще я приготвим сега. Ще ви помоля да се представите за нашите зрители. Еми, казвам се Тодорка Йорданова, от Долна Оряховица съм, обаче съм омъжена тук в Писарево и тук си оставам. Долна Оряховица, само да уточниме няколко. На 4 км от Писарево. Да. Така. Какви продукти ще включва това ястие? Продуктите са куприва, която е сега в момента сурова и ще сложим да се попари и след това ще я извадим, ще я накълцаме на дребно. И след това ще я запържим и ще почнем да приготвим наистина журканата куприва. Сега да уточним за тези зрители, които не знаят, как се бере купривата? Оттам да започнем. Ами купривата се бере, който може и с голи ръце да я бере, по който не може, слага ръкавица. Избират ли се листенцата? Да. Ами аз съм я брала с клончета и после измивам купривата и си чистя вече. Да се очисти, да стане такова състояние, в дребно състояние да стане. Има ли много куприва тук? Дал Господ, куприва колкото искаш. А често ли се готвите наистина в домовете? Да, и купривена чорба се е правила, точно така, купривена чорба и купривена каша, яхния се прави и дори към купривата се прибави и някои друго листенци и лапът.
или лопуш, дет му казваме тук по писаръвски, лопуш, и се приготвя пак в зелен. И се слага и зелен лук, всичко в зелено да бъде. А какви подправки най-много вървят с копривените ястия? Ами с копривените ястия вървят пресен зелен лук, сол, да, черен пипер, брашно. И магданоз ще добавим. Да, магданоз, обязателно магданоз, да. Любопитна съм вече да видя как точно се получава тази джурка на коприва. Може да започвате. Да. Слагаме копривата, както е така в сурово състояние, я слагаме. Това защо се прави? Да се попари самата коприва и да се уби парещите листа, които са. Това задължително ли се прави, да, когато се готви коприва, независимо в какво ястие? Да, задължително, да. Задължително се приготвя така. За колко време се попарва? Колко и трябва? Много малко време и трябва. А сол не добавяте? Нищо. Само вода. Какво се случва в този момент? В този момент, ето е какво се случва. Попарва се вече самата коприва и ще я извадим от водата горещата и ще я сложим да се изцеди, малко да поистини и ще я накълцем и на дребно и после ще я сложим в тиган да се изпържи. Може да извадим копривата вече? Да я извадим. Ще се поотседи малко и ще изцини, малко да се охлади и да може да ни пари на ръката. Ще я накълцаме на дребно. Мирише на зелено вече. Да. Фанахме сол зеленото. Костюмът, в който сте облечена, е много хубав. От кога датира той? Какви жени се е носил пред? Ами този костюм е много стар костюм. Се е носил от възрастните жени. И даже и всеки дневен костюм е. В кои години се е носил? Ами преди... Отдавна, и аз не мога да ви кажа точно, но носила го е, моята баба го е носила този костюм. Та какво е направен? Ами как това е изработен? Това е от такано платно, са го такали едно време хората, с жените, през зимата и са шили ризите. Даже има и на дядовци са шили такива ризи и елеците са... Елеците какви са? Елека е ичен и той е стар елек. А престилката е вълнена, като че ли? Да, вълнена престилка и тя е такана от пак на станове, на стан и пак от бабите е такана. Копривата вече е изтинала, така че да. Може да продължим. Да, най-напред ще накълцам и малко зелен лук. Само пашките. Бялото ще го оставим за декорация на журканата коприва. Сега ще сложим 2-3 лъжици олио. След това ще сложим лука. Ще се пържи. Докато лука се запършва, подготвяте копривата. Много изглеждаше, малко остана. Да, малко остана, да, наистина. Сега ще сложим копривата вече вътре. В тигана и той. Да се изпържи и тя. Колко време е необходимо? Не трябва много. 5-6 минутки да се запържи. Хубаво. И тя се вбира това олиото. Я
Трябва да сложим малко сучица. Посолим. Вече имате опит, добавяте... Да, с ръка просто. Сега ще сложим малко бършенце. Брашното защо се добавя? Брашното се добавя просто като да се сгъсти кашичката. След това ще се изпържи сега и след това ще сложим малко водичка. Топла вода ли ще добавите? Да, топла вода ще добавим, защото ако сложим студена вода и то се пресича самото ядене. Ето и топлата вода. От нея колко? От нея, сега ще си ти покажа, да стане на гъста кашичка. Вероятно сега трябва да се изчака маничко. Ще се изчака да стане на кашичка. И ще добавим и малко червен пипер за вкус. И за цвят. И за цвят, да. И за цвят. Докато при кашата, какво да, още може да се случи? Ще се приготви чесъна. Като изтини, да поистини малко, ще приготвим кисело мляко, чесъна и лимон ще изцедим, докато поистини малко. Чесъна е обелен. Това не, са обелен, 5-6 да. Скелетки големи. Вече копривата е почти готова. Кашечката, която я приготвим, е готова. Мога да отместя вече тигана на страна. Следва киселото мляко ще разбием. До тук три дървени лъжици мляко. Три дървени лъжици мляко сложихме. Сега ще прибавим и чесъна към млякото. Млякото готово ли? Да, готово и с чесъна. И ще го прибавим вече към кашечката, копривената каша. Да може копривата да поеми млякото. Това ястие топло ли се консумира или студено? И студено се консумира, и топло може да се консумира. Кой както желая. Сложим и малко чия пипер за вкус. Доволни от резултата, който сме постигнали. Продължаваме напред. Почти на финала сме. Всъщност остава само да декорираме една порция. Да декорираме порцията вече. И... Ще използвате магданоз и пресен лук. Да, и пресен лук за декорация. И лимоновия сок. Тук има сок от един изцеден лимон. Да, от един изцеден лимон. Чакай. Така. С него се довкусява. Довкусява се, да. Може да продължите, остава само да сложите украсата на тази порция. Да направим украсата, да си е по-красиво. Каква е историята на тази гривна? Ами историята на тази гривна е на времето свикървата, подарявана снахата на младоженката и се казва рогатка от двете страни, има по едни рогца.
Тези символи тук? Ами символите са някакви... Това е кръст. Да, кръста, да. Кръста, нали сме християни. И на всяко трябва да има кръст. Знаете ли на колко години е тази гребна? Ами много е стара. Много е стара. Над 100? Ами 100 тях ги има, да. Над 100 години. Тъй, сега ще сложим и малко магданоз за декорация. Да стане по-интересна. Уважаеми зрители, станахте свидетели на финала на тази рецепта, а именно джурка на коприва. Трябва да кажа, че екипът ни тук се намира в помещението на пенсионерски клуб Янтра 96. Около нас има много битови предмети, повечето от тях над 100 годишни. Събирани са от целото с голямото участие на Петър Георгиев. Нека да кажем обаче за тези два съда горе, каква е тяхната история? Ами историята е, това е са нъщови, се казва, горе където са, дървеното корито се казва нъщови, които в едно време в тях са месили хляб. И са приготвили много вкусен хляб, е приготвено. Даже дори и аз съм месила, моята майка ми замясва първото втасване на хляба и на второто втасване, карвам в коритото и почвам меси с ръце, не с крака, с ръце са меси и вече да оставя се да втасва и третия път се реже, вече майка ми го режеше и го слава във формите, пак втасва, тя престои време опалва пищата и се мята вече в пищата и се пече. Много хляб ли се е пекал? Ами, пекло се и едно време, както е имало много работници, в седмица поне по две пещи с по 12-14 тави форми, не тави форми, хляб се е пекло. Този съд е ваше наследство? Да, мое наследство е. И съм го запазила да, и го донесох тук в клуба, поне да се запази още повече. Благодаря ви за тази рецепта, която показахте на мен и на зрителите на Фолклорна трапеза. Желая ви живот и здраве. Дай Боже, да сме живи. И много дълги години. Да сме живи и здрави, всички да сме живи и здрави. И клуба се е да продължава дълги години. Дълги години да продължава клуба. Джурка на коприва. Необходими продукти. Коприва, една голяма купа. Пресен зелен лук, 5-6 тръка. Червен лук, една глава. Чесън, 5-6 килитки. Кисело мляко, половин кофичка. Олио, 50 мл. Брашно, 3 супени лъжици. Сол, черен пипер и червен пипер на вкус.
заедно в стремежа за съхраняване на стародавните фолклорни традиции. Единни в каузата за мир и приятелство между народите. Обединени от идеята да се пази, но и припомня миналото. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 11-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 21 юни 2015 година в Приморско и Китен, на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ очакват за участие хиляди радетели, мисионери и апостоли на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите! Фолклорна трапеза продължава. В тази прекрасна автентична атмосфера се чувстваме много добре и като че ли точно на място. До мен е следващия участник в предаването, който ще помоля да се представи. Казвам се Димитър Стоянов, от Писарил съм, местен съм тук. Коренек селен съм и с кулинарно от по-рано се занимавам. Даже мечтата ми беше да бъда готвач, ама поне майка ми и баща ми нямаха средства. Има пратиха тракторист и тъй си остана, обаче мечтата ми остана да бъда готвач и покрай той, покрай майка си се научих да готвя. Малко мъже участват в фолклорна трапеза точно с готвене. Какво вие ще приготвите днес? Ами ще приготвя гороряховско гърни и той е яденето, което на времето за сюрмаси хора, дето касапите катират да колят на чуждо място, на добитък и обезкостяват и жилите, и кокалите ги вземат и сега жените им готвят. Това е един вид е надницата им. Да. И понеже има по-дълго приготовление за готвене, те вечерта, като го наготвят и го слагат до огнището и 10, 7, 8, 10 часа в гърнито ври, и жилите се развират и стават идеални за тези неща. Означава ли това, че могат да бъдат от всякакво животно, от всякакво месо? Обикновено от телешки, обаче може и от всякакво животно да е такова. Тревопасните, дето са козите, овцете, от тях жили може да се извадят. Днес какво месо ще използваме? Днес ще използваме телешки жили, които са, с тях ще приготвяме. А какви са другите продукти, които ще включите? Другите продукти са картофи, целина, морков, пащарнак, цели глави чесън, понеже дава по-хубав аромат и после като се вадят, може чесъна да се махне или да се смачка, да се отдели пастета. Доматен сок, малко доматено пюре, бахар, дафинов лист, сол и около 400 грама вино се налива вътре, вода не се налива. В днешно време по какви поводи приготвяте точно това ядене? Обикновено те сега вече се правят, когато по рождени дни приятели да се събират и по празници, тогава правят, събират се приятелите, гърнито и за сища, и за мезе пък е много хубаво, и за ракия, и за вино е идеално. След това въведение, което направихме, мисля, че можем да започнем работата. Отдолу на гърнито се слага доматения сок. Това е домашно приготвен, да, домашен сос. Приготвен доматен сос се сипва долу на гърнито, докато врите се смесват вече. Картофите се обелват и се слагат цели, долу-горе да са една големина, да може като ври, да си врат еднакво и се слагат не такива картофи, които бърже да се развират. Просто ами по-твърди картофи има, които са за готвени. Писаре, го гледате ли картофи? Да. Няма къща българска, която да не си слага картофи. Всеки си има дворно място и слага вътре в сесеят картофи. Колкото за децата, за вкъщи, за хранени. За семейството. За семейството. Другото иначе
няма много. Следващото е морковите. Ще нарежем морковите на парчета. На големи парчета, Нина. Според мен в това ястие много важно е как ще се съчетаят продуктите като количества. Да ами, не преобладава от единия пък. Да, картофите са около 1 килограм. 1 килограм. Зависи от големината на гърнето. Ако сега тук са 1 килограм и половина някъде жилите, 1 килограм и половина картофи. Сега ще сложим целина. Все здравословни продукти. Да, да. Тя и заради това става вкусна, защото се слагат корена, целината, моркова са полезни като билка същевременно. Сега ще сложим и някоя друга гъбка. Гъбите се слагат цели. По дъното се нареждат тъй. Ще сложим две главички чесън също на дъното на. Не се е бели, не, слага не се така. Лука също, обаче трябва по-дребен лук и ще го сложим на. Ще го срежим на две. И се слага и той по краищата. Слагаме 3-4 две главички лук вътре също. Моркова лука и след това слагаме жилите. Нареждаме един ред жили долу. По гърнето първо почваме от краищата и се нареждат. Продуктите се редуват, доколкото да, разбирам. Да, редуват са, но жилите се гледа да останат по-на вътрешната страна, защото има които е жилата, както тя после да си ври. Тя става просто като като желе става. Сега това слагаме. Малко сол. Защото иначе няма как да го... Вкусява се всеки път, да, когато се потрежда. Сол се слага. Да. Се вкусявате дългоре. Той има, понеже и в доматения сок вътре има в него сол. Да. Сол и даните. Сега ще сложим по 4-5 зърна черен пипер, бахар 3-4 зърнца, много... Всички продукти са сурови, това да, трябва да кажем сурови също. Сурови се слагат, не са, няма никаква запръшка тук. И едно листо, ако е голямо, се разтакоза и се слага отдолу. Също в той. Тъй. И сега продължавате с втория ред. Втория ред ще сложим пащернака. Той придава един специфичен аромат на яденето, както морковите, целината. И това, но пащернака има един по-особен сладника вкус, придава на самото ядене. И тях ги нареждаме долу-горе на равномерно да са на различни страни. Гъбите ще сложим и тях вече последния на този ред гъбики. Ще ги нагласим. А ще оставим и за последния ред. Пак морковче ще нарежим. На 3-4, зависимо от дължината на моркова и дебелината. Ако е много дебел, се слага, се разрязва на две, на по-тънко. Това не е сезонно ядене, като че ли може през цялата година цялата да се прави? Цялата година може да се прави. Чесъна сега ще сложим. Чесъна са махат целите люспи, тук горните, мръсните. Очиства се, да. Очиства се отдолу
и се слага цял. Прави се с такава гледна точка, за да може самият чесън и люспата придават вкус на яденето. Даже други майстори, готвачи, които съм гледал, правят и с лука също измила се, изчиства се и с люспите. С люспите се слага. Но всеки не може тъй да такова. Сега ще сложим 2-3 картофчета. Тоест, понеже е много голям, ще го срежем на... Ще го сложим тук. Правилото е да са еднаква големина. Да са еднаква големина, да не са... Сложим, после ще остане за най-отгоре. И тя се нарязва на по-древните и на средни долу-горе парчета. Целината е малко по-твърда и коя остави много голяма, по-трудно ще ври. Тя толкова дълго време, но не е нужно да се слага толкова на голямо парче. Сега ще нарежем. Започва третия ред. Третия ред. Жилите вече слагаме последно. Какво друго обичате да готвите? Казахте, че един вид ви е хоби това. Абе, всичко и да... Зайци, има въдя зайци, кокошки, пълнено пили, пълнена пуйка, пълнена риба. Супи най-различни. От тях, чакай сол да сложим сега малко. Да не се прекалява много с солта. Сега пак ще сложим чер пипер. Бахар 3-4 зрънца. Пак не се прикалява с него, защото той дава една тежка миризма, тежък аромат, който не всеки го обича пък да вари. Дафиновия лист. И сега вече завършваме отгоре последния ред зареждане. Той лук е срязан и ще го сложим те. Останалите тос ще го нарежем. И него. Лука и той придава сладника вкус и обира, понеже жилите си пускат и те една мазнина, говежда мазнина, която жилите, те са лука, пащарнака и той ги поемат и не става чак толкова тлъсто тъй да засища, да... Неутрализират тежката миризма. Ароматите. Успяхте да съберете всичко вътре. Да. Сега гъбите последния ред. И тя ги слагаме най-отгоре. Гъбите правят аромат. Като речем да се събираме приятели, правим и печени глави, телешки, пълнени с различно. Какво остана да добавите към гърнето? Сега остана доматено пюре или лютеница се слага. Тя също домашно приготвена? Да, също домашно приготвена и в нея, за да може да се разбие, се налива около 400 грама вино. Друго нищо не се слага. Около 400 грама вино се налива и разбърква се, се залива и се Всичко ли е готово вече? Да, всичко е готово.
слага се капака и някои замазват отгоре, някои слагат с тесто. Аз обикновено отбягвам тези работи, защото то дълго време и то не извира. Като сложиш капака, той уплътнява и извира. Тъй става идеално за... Цяла нощ го печете? Цяла нощ, включва се в фурната на около 120 до 150 градуса и фурната не трябва да бъде загрята предварително, а след като стане гърнито, тогава включваш на около 200 градуса, да може да заври гърнито и след това намаляваш вече на 100-120 градуса и го оставяш цяла нощ. Сутринта като станеш, яденето е готово. Уважаеми зрители, вече споменахме, че едно такова гърне се изпича от 7-8 дори до 10-12 часа. Да. Заради този дълъг престой в фурната, нашият домакин Димитър се погрижил и приготвил второ гърне с такива жили. Готово е, нали? Да, готово е. Сега отваря се и хубаво е, когато гърнето да е топло да се яде. Когато е топло, прясно, в прясно състояние. Ще ви помоля да направите една порция, за да покажем на зрителите как изглежда. Аз ще добавя тук, че е много хубаво ухае. Слага се от всичко по-малко. От всичко по-малко се слага. За красота и малко зелена подправка, малко в случая магданоз. Магданоз. И целина за разкош. Целината за разкош, за красотата. И яденето е готово. Сега само или ракийца, които обичат, или червено вино. Това е всичко от тази рецепта, уважаеми зрители. Бъдете готови да си запишете продуктите, които ще са ви необходими в случай, че решите да приготвите това ястие вкъщи. Горно-оряховско гърне. Необходими продукти. Телешки жили 1 кг. Олио 100-150 мл. Лук 4-5 средни по големина глави. Чесън 3-4 глави. Картофи 1 кг. Целина 2 глави. Моркови 2-3 броя. Пащърнак 1 корен. Гъби 200 г. Доматен сос 300 мл, сол на вкус, червен пипер, 1 супена лъжица, черен пипер, 5-6 зърна, бахар, 5-6 зърна, дафинов лист, 2-3 листа, червено вино, 1-2 чайни чаши, люта чушка, по желание. Уважаеми приятели, време е да поставя финала на днешната среща. Надявам се, че останахте доволни от всичко, което видяхте днес. От името на целия екип сърдечно благодарим на всички от Писарево за гостоприемството към нашия екип. Специални благодарности към господин Петър Георгиев, който допринесе изключително много за предварителната подготовка и за самото безпроблемно протичане на снимачния ден в пенсионерския клуб на селото. За днес приключваме. До следващата седмица, скъпи телевизионни приятели. Тогава темата на фолклорна трапеза ще бъдат нашите любими репички. Гледайте ни!